Понеже сме в предпостно време, искам да ви давам само леки рецепти. В същото време, моята цел е, както казвам, да повдигна гурме културата на българина. Искам да ви представя една американска класика, която е Уолдорф салата. По-старите от вас и тези от моите поколения, може би си спомнят, по комунистическо време даваха един английски сериал Fawlty Towers. Голем майтап с Джон Клис. И той беше един хотелиер, който имаше един идиот сервитьор Мануел. Мануел от Барселона, ке. И винаги извинението му на Мануел беше: аз съм от Барселона. И това беше даже като лав по мое време, нали? I know nothing. Не знам нищо. I'm from Barcelona. Та пристигат едни много префрацурени гости на хотела в Fawlty Towers и какво си поръчат? Искат салата Уолдорф. Обаче никой представа си няма какво е салата Уолдорф и се получават там страхотни екшени. Как да е? Аз съм била в хотел Уолдорф в Ню Йорк, където е измислена салатата. И не само съм спала в хотел Уолдорф, но съм спала и в един от апартаментите. Не президентския, защото не съм черна, не съм президент. Но пък, нали, трябва да съм политически коректна сега. Аз ако не съм, кой ще е? Спах там в един от апартаментите, да ви кажа, чудо голямо, нищо кой знае какво. Баните в Ню Йорк са отвратителни, малки, обикновено имат едни малки прозорчета, които гледат към някакви вътрешни стени. Мъка голяма беше. Нещо странно ми се случи, то не е странно, ми е интересно. Тък му пристигаме в Уолдорф. Пристигаме с един круз, с бившия ми шведския съпруг и с детето ми. И те там някаква страхотна мафия на круз терминала в Ню Йорк. Съответно няма никакви таксита. Нарочно е направено така, че ти да си поръчаш лимузина от тия огромните. И една лимузина да те закара там няколко километра, $200. Обаче сега седиш няколко часа с детето, с шведски мъж, всички ти пискат на главата. Естествено, най-накрая викаш: взимам лимузината. Едно негро с една шапка там, влизаш вътре, нали, шампанско, алабала, огромни такива. И спираме пред Уолдорф. Веднага излиза портиера да ми отвори вратата. Аз тогава, нали, не бях с толкова много кила, бях много финна мацка, говоря ви за преди 2004, значи преди 12 години. И слизам, току-що се бях купила от Париж една страхотна, така много нестандартна копринена пола и отгоре тая пола беше затворена с едно дънково такова, както едно време имахме едни гащи, дето ги изрязвахме, само че това с цип. И отгоре попотник. И излизам от лимото и, нали, то нормално там трябва да ходиш много снобарски, скъпарски облечено. Аз обаче с това и с златния ролекс, който е 180 000 с брилянтите. И съответно те американците са абсолютно комерциални, много детайлисти. Може да си, както викат в Флинстон поредицата, имаха един чичо тексаски милиардер от петрола и той отиде в един много скъп ресторант, облечен като бам. И тия не щяха да го пуснат. Вика: какво бе, аз с този костюм съм ял пуйка във ваната. И накрая купи ресторанта и го пуснаха. Аз излизам пред вратата и в същото време Ана Уинтър на Vogue, главната редакторка. Знаете, тя е абсолютна снобарка, но тя, поне жената си е заслужила, нали, супер професионалист, издател на едно от най-тия списания. И тая само така ме изгледа, така, буквално. И вика: Are you enjoying your clothes? Тая направо те убива. Казва едно изречение. И аз викам: моля! И тая ме подмина, ама направо така като влак на Подуенската гара. Това е салатата, която е измислена в този хотел, в Уолдорф. И аз сега ще ви я представя, защото много ми се иска. Българските ресторанти научиха една рецепта Цезар салат и почнаха само нея да я правят. Не, искам сега да запозная българската публика и с една наистина класика. Прави се много лесно. Основата е майонеза и крем фреш, така че си ги смесвате. Сега в какво съотношение ще бъде, дали повече майонеза, дали повече крем фреш, това изцяло зависи от вашия вкус. Аз наблягам повече на крем фреша
Някои въобще пък не слагат крем фреш. Едно уточнение. Това не е точно класическата рецепта. Всички елементи ги има на класическата, като аз добавям и малко чесън. Защото винаги той прибавя един много приятен аромат. Вие, ако искате, естествено, може да си го махнете. Все пак на Уинтер, ако ви срещне и смърдите на чесън, не съм много сигурна, че ще ви каже нещо приятно. Още малко майонеза ще сложа. Важното е да стане една пухкава смес. Сега, в България има вече крем фреш, в Била продават, в Метро също съм виждала, казва се точно крем фреш, но ако не може да намерите, не е проблем, може спокойно да си вземете от българската заквасена сметана. Вкусът е почти без разлика. Сега, бъркате много хубаво, така че ето виждате, получава се една прилична консистенция. Тук е добре предварително да откусите с сол, бял пипер и малко лимонов сок, защото все пак трябва да има свежест. Пипера аз имам направо смлян. Даже пише пимента бланка, защото си го купих от Испания. Там мъжа ми има една къща на брега на морето. И аз много обичам да си готвя отпред на басейна. Даже, може би, сега ми хрумва идея, защо пък не лятото да направим една поредица серии там. Так му ще ви покажа. Тя се намира Коста Бланка. Имаме басейн с барбекю, край нас само разни 2 и 3 звездни ресторанти, пей сърце. Много ще се забавляваме, ако отидете. И ще ви покажа как се приготвя паея и разни други испански вкусноти. И тапас също. Тапас. Кой е тапас? Ами това е гръцкото мезе. Когато седнеш и понеже трябва много вино да пиеш, или не можеш да седнеш да се наддумкаш, ами такива някакви малки хапки, те си правят. Даже ето тук ми хрумва, можем да направим едно предаване специално за различните видове мезелъци. Гръцко мезе, турско мезе, испански тапас. В България какво ядем? Замезвам. Сланина! Сланина! И трошийка, да. Ще направим едно специално предаване. Ето, виждате какъв хубав сос си стана. И сега, чесън. Съвсем малко, една скелитка, преплесквате. Може да го пресовате с преса. Аз обаче обичам винаги нещо така леко да ми хрупка в яденето. Така че съвсем дребничко ще го накълцам. Много приятен звук. Кълцаме пръщчета всякакви на дебели снахи. Тя много дебела, няма да се чува този звук, ще се чува сигурно. Да, сланина. Как се реже сланина? Айде ще кажа, че плюе, ще кажа горкото момиче, на каква свекърва се е паднала. Горка, да не казвам какво. Прилъга го нашето хубаво момче и го взе. От подиума – предаването, с което ви пренасяме в света на модата и ви запознаваме с най-актуалните тенденции за сезона. Пред камерата на InLive TV застават утвърдени имена и изгряващи звезди от родния и световния подиум. Кани ви на разходка в седмиците на модата, за да седнем на първия ред на дефилетата и да надникнем зад кулисите на най-атрактивните модни марки. От подиума – моден пътеводител на съвременния човек, който държи на своя стил. Добре дошли в кухнята на Мариела Нордел. Това е моя дом. Ще трябва да ме търпите много дълго време. Дизастър в кухнята! Кунчо, пробвай. Какви пушеци се носят тук? Аз не съм готвача, аз съм вещица. Шат!
Това е! Women Samurai in the kitchen. Резиденция Анастасия, мястото на активния и заед пътешественик. Семейен апартамент Париж е разположен на 170 квадратни метра площ, като в него могат да бъдат настанени до 6 човека. Апартаментът е обзаведен в класически стил. Състои се от просторна и светла всекидневна с много кътове, включващи уютна трапезария, разположена пред стъклена фасада с панорамна гледка към града, кухненски бокс, 2 самостоятелни спални, 2 самостоятелни бани с тоалетна, антре и 2 тераси. Подходящ за вашето семейство за ден, седмица или месец, в зависимост от вашите лични планове. Архитектурен магазин. Предаването на Ася Георгиева отдавна е утвърдена марка в родното телевизионно пространство, но отскоро то официално е част и от InLife TV, анонсирайки водещите световни тенденции в архитектурата и дизайна. С него гостуваме в домовете на известни личности, вип къщи и резиденции, представяме нестандартни дизайнерски решения и се срещаме с утвърдени архитекти и млади автори. Целта е една – да накараме всеки зрител да възприеме средата, която обитава по нов начин. Три класически съставки на Уолдорфа. Селари. Целина, но в България му викат селари, като не грудката, а тази част. Режете си ги пак на по-едро, по-дребно, зависи колко искате да ви хрускат. Сега според мен това е много, аз ще сложа само ето толкова. Соса тук, в тази салата не трябва да я преобладаваш, а да ви е само за спойка, да свързва различните компоненти. И се получава една много приятна свежест. Въобще тази селари добре е да си я консумирате сурова. Само да обясна на драгите зрители нещо много важно за селарите. Вие като си я ядете в къщи, може да си я ядете и е така. Но, примерно, ако имате тежки гости или пък искате на ниво да се покажете, винаги този горния слой го белете. Това се прави много просто. С една картофобелачка, ето така, хоп. И на мен лично тези, понеже повече влакна, виждате ли, имам повече влакна, на мен много ми харесват. Обаче има някой, дето забива ми се между зъбите, разни лигли, фръцли. Така че, ако искате наистина да впечатлите гостите си, белете горния слой. И сега режеме селарито. Изсипваме вътре. Айде. Следващия задължителен компонент на салатата Уолдорф. Ето, виждате ли колко хубаво се става? Това е ябълката. Сега, те препоръчват там определени сортове и така нататък. С зелена ябълка става много вкусна, като зелената ябълка може и да ни е белита, ако сте сигурен в произхода на ябълката, защото те какво правят големите корпорации сега? За да издържат тази ябълка повече време, те ги обработват с едни парафини отгоре, които вие ако давате на детето небелена, това всичко ти попада в организма. На времето баба ми викаше: яш, не ги бели, защото всички витамини в кората. Витамини в кората, ама сега вече няма витамини в кората, това са си живи парафини. Понеже аз тези си ги купих от супера, не съм сигурна в тях, затова ги бела. Но имам в двора едно дръвче с много хубави зелени ябълки и лятото като ми стана, тях въобще не ги беля, направо с кората си ги слагам. Режете ги нагоре-долу същите парченца, като селарито. Разбира се, махате тук семки средни части. Както виждате, тия рецепти, това са си наистина много хубави, класически
и супер лесни. Това всеки може да го сготви. Ергени, мергени, няма никакво извинение, ама аз нямам време, аз не мога да готвя. Ей, хора, гответе, почнете да готвите. Стига сте пазарували тия бокуци от кулинарните щандове и от готови полуфабрикати и замразени храни. Това е, смятайте, това толкова химия блъскат вътре. И нещо друго, да ви кажа, понеже мъжа ми е в хранителната индустрия, там, за да ви заребят, да ви пристрастят към някой вкус, там нарочно се слага супер много захар. И то хубаво, ако беше някаква тръстикова захар, оригинална, окей. Обаче те какво правят? Те ти изработват някаква ГМО захар от ГМО царевица. То даже не е захар, ми е нещо сладко такова се получава. И яко във всичко се буха тая захар. В меса, в консерви, в тия полуфабрикатите, пици, лазани, спагети, всичко, което ви се продава, има голямо количество. И след това вие като си папкате, особено децата, забележете децата колко са пристрастени към всякакви такива сладки неща. Това е защото те от малки им създават вкуса. Между другото, до пубертета, до 11-14 годишна възраст, каквато храна давате на детето, това после му се запечатва в главата и детето, като порасне, един вид се пристрастява към тая храна, защото, не знам дали знаете, на езика има различни вкусови рецептори. Най-отпред, примерно, бяха на солта, най-отзад тук на горчивото, по средата някъде на сладкото и те, както мускулите на тялото, те се тренират. Така че вие, докато детето ви е малко, особено на 5-6 годинки, когато те се развиват, както мускулите научите, ако не тренирате, примерно, рецепторите на езика за сладкото, то като стане голямо няма да си го влече. Аз за какво не обичам сладко? Защото съм отраснала в Куба, там по тия 70-те години, когато бях малка, беше голям глад. Нямаше сладки неща, въпреки че Куба си произвежда захар, нямаше шоколад. За мен този вкус е непознат. Аз за първи път ядох шоколадови бомбони с стафиди вътре в Мексико, като отидохме. Бях на 11 години. До тогава въобще не знаех, че има такива неща. И сега, ако ми дадете тук една кошница с най-хубавите шоколадови трюфели, или пък шоколадова торта, или пък някакви кремове, и тук нещо солено, и тук нещо люто, аз ще се метна на лютото. Просто... Ето, виждате как се получава. Третата задължителна съставка – орехи. Сега, американците имат един, казва се пекан нат, орех. В България също го има в биомагазините, но може спокойно да си ги направите и с обикновени. Аз естествено тук успях да открия от оригиналните и винаги, когато мога да готвя с оригинални продукти, препоръчвам да спре. Пак може да ги смелите, аз обичам по-недро, за да хрупа. Може също да ги изпечете, може и да сурови, при мен са си сурови, колкото по-натурално, по-добре. И сега режеме, както виждате тук ги режа на каквото ми падне. По-едри, по-дребни и да има много. Народа иска като яде да му хрупа. Ето. То май стана много нищо. Яко. Ето, въртите си и това. И сега, това не присъства в оригиналното, обаче аз винаги, като имам възможност, си вкарвам пресен пролетен лук. Така че спокойно може да си нарежете няколко стръка. Тях на по-дребничко, да не се усеща много, защото ако ви срещне Ана Уинтър на вратата, може нещо да ви изръмжи. Ню-йоркската ни Fashion Fifth Avenue манхатънска Ана Уинтър салата е готова. Надявам се да впечатлите някоя българска Ана Уинтър. И може едно стръкче прясно мен по-отгоре. Заповядайте!